Фирма, свързана с почетния лидер на ДПС Ахмед Доган, поиска да бъде вписана като съсобственик на държавен терен в парк Росенец край Бургас. В имота има извършено незаконно строителство на триетажна масивна сграда и подпорна стена до скандално известната лятна резиденция на Доган на нос Чукалята. Всъщност фирмата Statewide се води като един от собствениците на сарая на Доган. През годините по тяхна инициатива има многократна промяна на кадастралната карта на региона. Според нуждите на строителство на този палат и прилежащите му постройки. Сега дружеството иска да бъде вписано в кадастъра и като съсобственик и още един терен от над 35 декара. Вписвайки се в този държавен парцел, в последствие те ще претендират за отделяне на реална собственост, т.е. от собственост да се премени към ново разпределение в кадастралната карта и най-вероятно ще искат една триетажна сграда, която от две години така има казус с нейното събаряне, да попадне в тази тяхна собственост, т.е. вече да не е върху държавна собственост и да няма държавата ангажимент и община Бургас да събора тази сграда. До къде стигна процеса с събарянето на незаконните постройки там? Процес със събарянето в момента почва като всяка година наново. Вие знаете, че в края на миналата година, след като проведохме редица и пълния всъщност, за пръв път се проведе пълния възможен набор от процедури, които позволява закона, т.е. не беше обявена само една обществена поръчка, след това се премина към директни покани и като финал на края на годината, с оглед на настъпването на края на финансовата година и ограничението, което има областния управител, успях да премахна едната незаконна постройка, т.е. преместваем обект. Като второстепен разпоредител на бюджета, всички средства, които са отпуснати се връщат, и не са изразходвани в текущата година, се връщат обратно в бюджета. Т.е. тази година областният управител трябва да започне наново да бъдат отпуснати средства от Министерски съвет за събаряне и отново да мине цялата тази процедура. Областният управител на Бургас Пламен Янев обжалва искането на фирма Statewide, тъй като в границите на имота попадат площи от морското дъно и морската акватория, които по закон са публична държавна собственост и върху тях дружеството не би могло да придобие собственост. Освен триетажната сграда, би следвало да бъде премахната и тази стена, за която се твърдеше, че имала брегоукрепваща функция. При проверка от компетентните органи обаче не е установено наличие на регистрирано активно свлачище или силна ерозия на морския бряг, което да налага изпълнението на укрепителната стена.